Абе, Зана, толкова слаб халф нямахте ли си? Аз с Гири. Аре, момчета, измервайте се! Не бавете, О, фал за кой го правим? Няма значение. Ето ми върна. Ми не знам. Тръгвай. Ами, взимай. Вики. Ами, взимай. Дана, разиграйте малко да върви. Айде! Браво! Браво! Утре беше гол. Сам де. Сам де. Него ни кача. Тук, бе. Аре. Дайте то телефон, бе. Еми, каза, че ще дължи това. Пак се замрък, следвай се замрък. Един де. Айде, пригубиц! Да правиш ме нещастни. Стигли още малко. Или замата ви стегли, стой ти последно. Аре, Кир, суда! Браво! Ти извинел ли си, бе? Добре. Браво. Ти го хваля, нали със синия панел по отдолу сипа? Спокойно, не бързай. Не. Спокойно, Мита, айде тръгвай. Нали знаеш тук къде беха? Знам, не стигни малко ти. Защото само не знам. Добре. Дай, вите пред блока направо. Да, там пред блока, там слезе от южната страна. Ще й кажа от южната. От тази страна, отпред, Ето тук от тази страна. Мите, само заставаш. Браво! кажи да слезе и Мамо, скачва. абе, тук при мен е сега и към вас. Ако искате слезнете долу, от южната страна. Окей. Добре, браво! Айде. Значи, Айде да се достай! Добре, те горе ли са рад? еми, горе са, само почките са горе и ще Вариант, слезе. влизай! Ама търкол не знам къде ще вземе. Браво, Кира! Браво! Вземете търкол и това. А иначе другото са взели. Главата. Айде, не сипете. Колко сте надали? Пак. Тук ми. Добре. Айде, Кира, тръгвай. Сам. Аре, Мариане. Искам я. Помогни му, само не се забивай. Аре, Мите! Браво! Нали има отбор за регионата? Добре, спокойно, е това е. Чисто, Мариане, само. Айде, Зана, застани. Браво, пак. Добре. Митко, ляво. Айде, Мариане, център. Добре. Айде, център един. Айде, Мариане, откривай. Пак. Браво, Митко. Играй. Мите, играй. Нищо. Ето. Хел. Зана. Пак. Ти си, Зана. Добре, пак. Да. Айде! Стягай! Нали как, видей как това изречението и после как да го формулираме. Браво, момчета! Веднага сега ходят. Сега асистентите на залата. Една минута. Четвърта. Асистентите на залата. Те да знам.
добре. Айде. Викер! Дана, ти. Вътре, Дана, вътре. Жирка, дърпи се оттам, Жирка. Добре, нищо, добре. Айде. Давай. Не, бързи, Митко. Спокойно. Не я бързи, Митко. Айде, Киро, Мариан. Браво, Мариан. Тук, Митко. Атка. Идва. Спокойно. Айде един да се открие. Айде, Дана. Мариан. Мариан, не гониш отзад! Браво! Мариане, не я бързи! Познал се втора баба. Доста играеш? Сваля долу! Аре, Мишо, още малко се пребереш. Айде си ми тежко. Що бързо ми дайте се подадим? Ние направо. Казваш му, като казвам, моят познак, ти му кажеш, добре, по-напред се звукаш. Защото той знае, че не си му открити всички му Ай, само един на център, Айде, Мариане, натискай там. Първа, Дана. Айде, влизи. Судък. Добре. Нас там на Рековски, дай по-хубаво да Айде, изтегайте малко, само Заната да остане. Дългата. Айде, Митко тук. Тръгвай, Дана, център. Мариане, гониш, Мариане. Виж! Всеки да човека, бе! Браво! Всеки трябва да ходи!
Хайде, център. Мите, айде, Мариан! Седно! Аре, Мите! Айде пак! Правиш! Нищо! Ти си Кира, къде? Яна! Мите! А? Не съм видял. Мите след малко след следващото скидане. Влизай! Сам си, Кире! Браво! Мите, обърни! Хайде, Мариана, спокойно, долу е свали. Ето, долу. Ето, хайде пак. Наш. Давай. Валерка. Ето. Да върви. Един да остане последен. Мите, долу. Спокойно. Срещаш. Още един да пребере. Ето сам. Айде! Айде поне отзад да движиме. Сам си. Това е дълга. Яна! Мите! Мише! Айде! Така ли? Баба, стой там, Мише! Стой там! Добре. Ето. Валерка, долу. Сигурно. Айде двойно. Айде пак, Валери. Мише, гониш, ето взима я. Пак. Само застани. Браво, ставай. Айде, Мише, ти си. Чисто. Айде, Мариана. Киро, център. Пази. Добре. Айде, давай. Киро, център. Тръгни. Мише. Айде, Мариана. Влизай. Не, ето, долу. Долу, ето. Судък. Мишо, влизай. Пак. Добре, Кире. Ето, пробвай, веднага. Аре, Мариане. Айде, стрима, двама. Сам. Айде.
20 кой? Да върви, разиграйте 15. малко. 15. Малко. Да върви. Айде, Мариане. Той мога да ме вкара. Вънкашен. Това е вънкашен, това не се вънкашен да кажа. Мишо! Добре, айде! Кире! Тръгна! Зана, фал! Зана, ти си! Пози, стой! Само дълго. Айде, Миши, първа. Айде, Мариан, не взимаш. Също. Браво, бе! Мариане. Айде, Миши. Добре. Първа е то. Да върви на Ники. Ники не. Айде, тръгвай. Ева тук, Мишел. Браво. Айде един да влиза. Браво, всеки човек! Влади, дясно! Пред него. Един да влезе. Браво! Идва! Браво, айде, Филип! Дана, малко на центъра превери, само на центъра сам. Айде, Мишуи. Браво! Айде. Наша! Давай, Марко! Айде, Дана. Идва на гърбата, идва! Това си коя? Ще поплесна. Другия път ще кара да ме питаш, моля, извинявайте, 20-та. Коя? 20-та. Горе-долу. 19 беше при мен.
15-та беше преди малко, бе, Саше. 15 ли? Аз чух 19. Гинко Билова ти взе. Да, 15 беше. Предишния беше 15 минути. Моето момиче. Гинко Билова му вземи. Шегувам се. Аз чух 19. Нищо, бе, шегувам се. Пази към се, бе, не се впрягай. Ай, някой да движи. Цак, снимка, Иванов. Ай, това си тясно! Айде! Браво, бе. Кой е справедливо? 21 напиши. Връщай. Играйте с да не увисваме толкова много от нас. Али, бъди малко, бъди. Айде, Мишо, и Мариан, слизай! Добре. Мишо, първа! Браво. Айде, Зана. Мариана, отзад. Мико, 10 номер снимка. Браво, Мариан! Айде! Абе, нещо очакванията ти. Колко са на 2 на 1 ли? 3 на 1 ли? Колко? Ти си Зана! Мариан, Мишо, покрива! Не. В смисъл ще ги обърнат. Зана! Да. Зана, стой около център. Двамата с Мишуи, само единия да седи отпред, не двамата. Единия трябва да прибере. В принцип, ако иска да бият, малко трябва да се напълни. Нали? Без да се напълни. С разхождане няма да стане. Айде, взимаш я! Мариане! Натисни, Зана, взимаш я! Айде, Митър! Гониш, Мариане, гониш! Що забавихте? Много се забавиха. Много. Айде, един да стартира! Възможност обаче. Пак се раздели. Спокойно малко, раздая. Да повърви малко, спокойно. Спокойно водите, играй. Нищо. Спокойно водите, играй. Айде, Зана, с Мариан! Не! Вига! Мишуи, стой там. Айде, Мариан, стой, тегайте, един да тръгне. Айде, един да натисне. Много Зана, не бързе. Наша, бе. Туше! Центъра! Мариан, Двадесет и 24. Стой! Пак смена може. Айде пак, Мише. Айде. И толкова време може да бъде.
Кое е? Не повратите? Второто по време се обръща. Не. Гол. Разпределете се близите тримата. Митко, добре, айде Митко ще отдава, айде. И следете за зоните. Айде. Долу и да върви. Ето тегли. Нищо. Ето, фани ти последния. Така, точно така. Айде, ти Мариане. Това е дълга. Това е. Няма нищо. По-добре така, отколкото не бързо. Давай да върви. Ники, кажи им само като тръгва да атакува, да си говорят. Къде да застава? Не. Ето на център, ето. Браво, Киро, добре. Ето, стой там. Само тук човека дръж. Ти си до него, да не се обръща. За всяка първа топка го биеш. Айде, ти. Добре. Айде. Кире, сега пребираме. Да, е дълга. Миши. Айде, ето. Айде един да изнася. Дайте им преса отпред. Тръгвай, не чакай, тръгвай. Те ще се открият в центъра. Стой. Пак да върви. Айде, ето. Тръгвай. Точно така, стой. Айде, един в центъра. Добре, браво, Влади, пази я. Супер! Вали. Ти си Мите. Хората, Марто, седмайка! Някой да това не е 8-8. Ето, тук последно. Мите, фани седмицата. Не може. Не може. Добре, връщай. Нищо, браво. Пак. Наско, топката не хапа, ей! Спокойно. Не. Пак седиме така, като загубиме в центъра. Няма нищо. Айде. Няма нищо. Тренирайте! Мите, теглиш, Мите. Браво, Марко! Айде, Кире, сам. Браво, Марко. Един да остане на центъра, другия да изтегли. Да върви. Идва Мариане. Айде. Няма да спорите. Давай. По-рано. Гърдина ни, айде съсед. Айде, тръгвай. Стой така. Пак. Браво! Срещай се пак! Мариане, влизи, Мариане. Браво, Марти! Марто, седмайка ти! Да! Гърбън ми так! Давай. Добре, браво! Мите, пребираш. Прегрупирайте се, вижте тези тримата. Само тръгай напред. Да върви. Хващай. Първа, ето ти си. Спокойно, не бързо. Айде, Киро, обърни, айде ти, Мариане. Пази там. Съседко, да върви, да изнасите. Идва. Като хванете, задръжте малко! Браво! Айде, трима! Спокойно, четирима сте, ей! Браво, ето. Кире. Точно бутал. Стига де. Тичай! Добре. Супер! Айде, момчета! Насай спокойно! Браво, бе! Ай, това е нашо, давай! Айде нашата! Вътре върни! Пак Мите. Айде, Мариане. Браво. Влизай, Мариане. Добре, не спори. Волно или не волно, като е фаулира, няма да да, той е просто много пъргав и това... Вай се опита тук. Малко повече
Абе, един ще заставя ли спина? Алекс. Добре. Смяна! Да, Мишо. Кире, ето. Лерка. Всички играта може да изпълняват, не може да решиш кой изпълняват. Сигурно! Мариан! Айде, пиди си сюда. Браво, браво, корна! Браво, е това! Няма проблем, не се карайте! Играйте! Браво, Мите, браво! Айде, пак! Митко, гледай си зоните и хората! Але, десятката, Але! Айде, Супер! Мише, гониш! Пак, Таско! Нищо! Нищо не е станало! Мише, уйди. Долу! Нищо нас е, браво! Глава! Айде, нас ти си! Долу е свалете! Занат. Още едно занат. Идва! Айде, там натиснете! Айде, занат си! Нищо, връщай си! Айде, тръгвай! Браво! Марти, тичи! Добре си, браво! Браво, Влади! Зана, вземи я, Зана. Айде, пак! Връщай! Ивайка! Да ми минава, добре! Нищо! По-добре така, в десетката! Долу, Зана. Спокойно, само един. Смяна! Река. Вишуй. Кире, след малко Мариан ще снимаш. Да върви, Валерка. Нищо, по земя. Давай. Айде, връщай. Айде! Пак! Мите, давай по земя. Айде! Идва. Зана, взимаш. Пак. Давай, играй. Стига, бе! Играй! Еми, гамно, ама играй! Свиквай, живота на Айде, насен, не беше. Айде. Не, видял не е свирил. Време не дадоха ти 5 минути за нека фал го върши. Айде! Зана! Да не стреля, Валю! Да не стреля! Смяна! Мите! Стой там, Зана. Така, обърни. Мит. После Алекс. Само Митко, айде другите ги натиснете, само да не гони само Митко. Смяна! Кире, Мариане, за 2 минути. Марти, постой малко. Да, точка, продължай да слушаш. Нека малко, Алекс. Кире в център, Кире. Зана. Айде! Долу. Сам! Идва вече! Айде сюда! Браво, ще стане, браво!
Светло, гледай Валю. Много е твърда, внимай. Браво, айде! Няма нищо. Няма нищо. Много хубаво. Няма нищо. 10. Обаче ти взема това от това. Ние си играем най-добрия матч. Пазя! Айде, Ники, Киро! Да върви! Киро тука! Айде, Кире! Айде, Валерка! Браво, Светло! Фарте човека! Петиците сега! Спокойно на човек, чисто! Айде, Кире! Чисти! Пико! Айде! Айде, Мише, влизай! С Киро! Валер, кот! Пак се занат. Само пази! Кой ще го иска? Айде, Браво, Алек! Айде пак, Мише! Ти си занат. Спокойно, идва. Гардирай сам. Няма. Смяна! Мите! Ето. Мише! Мишуи. Мариан след малко. Влади, гледай там смисъл. Пак да върви. Добре, Мишо, браво, Валерка. Спокойно! Смяна! Валерка! Кире, отиди ти отпред. Валерка, ти се пребери да помагаш отзад. Айде! Браво! Валерка, ти съвсем отзад. Те тримата отпред ще седат. Още един готов. Водим още. 12. Остата ли се мира? Минали са. Още 12 минути. 13 остават. Те са добри, каза 15. Айде! Чисто! Само да не грешите! Ти си, Кире! С него! Ето срещаш! Айде, пак! Мариане, ти си... Мега досаден. Айде, един да изтекне, един да тръгне! Айде, Мишо, влизай! Валерка, ето, един последен да остане! Валерка, включвай се си! Вали отзад, Светло! По-близо него! Идва! Айде, вземаме там! Добре! Айде, Валка! Идва! Айде пак! Добре! Взимай! Ти си, Кире, срещаш, натискаш! Айде, Валерка! Взимай я! Айде, Мариане, влизай! Идва! Спокойно! Да върви! Валерка, в център! Айде, взимаш! Айде, слики! Да върви! Долу! Идва! Браво, Светло! Идва! Гониш, Кире! Пусти ма! А някой иска! Не, само между двамата, дай! Пас! Айде! Валерка! Обри се! Ето изтегли ето! Айде! Слизай! Срещай! Да не сгрешиш там! Смяна! Валко! Подредете стената!
Искаме стена. Ще бие и стена. Више! След малко Кирото с мен. Само двама. Зана, с фалт. Айде, Яска, влизай. Браво. Тая горе, ако беше, браво, ще стане. Айде. Ти си Мишо. Пак! Фари! Сестра, докторе. Сестра е там, да. Да облегчи болката по... Мартине! Нали така? Ето! Един тук е последен да остане. Още го там, ще го догони, стой на център. Айде! По-добре, а? Супер. Ти си, Кире. Айде да върви. Попълнете на светло зоната. Връщай. Ето, изтигли. Покривайте светло, като е излязъл. Стой. Браво. Айде. Ти си ето. Така само му застани. Айде, взимай я. Ти си, Яска. Браво. Марти, браво. Паднал прави пас. Данка, ти си. Стой много, стой така. За гърба ти. Кире. Има си линия. Айде. Точно така. Ти си, Мариане. Мите, по земя. Пази. Айде, да върви. Мини отпред. Влизай, Мариан. Айде, ти да влиза! Добре, айде. Ето на център. Кире, иди да предаде, Кире, гориш. Ето ти си. Мише, ево. Айде, Кире, взимай я. Марти, спокойно. Стой там. Айде, Мариана. Айде, Кире. Ето. Извини. Владее това. Топка. Опита се да я гардира, не може да я гардира. Това ако е фал, не знам. Айде! Сам си е виновен. Ме интересува дали се ударил, дали има. Нищо му няма, бе. Той се набулта между краката. Мен не ме интересува да има фал, няма просто да не се ударил нещо. Нищо му няма. Дали да го ударил. Сложи си крака и отдолу от енерция. Честия фал, бе. Не се излагайте. Фал. Айде. Спокойно, давай, дръж. Айде, ето! Връщай. С Мариан. Браво! Мише! Кире! Мише! Мите! След малко. Чакай малко. Айде, Зана. Ну къде е да стане, бе, ти пречи? Къде е да стане, да ни пречи? Да върви! Судък! Да не бие. Ти си, Зана. Биеш фал. Не. Говориш с този човек, който го бутна.
Мисля, че ги разстреля. Излезе само, Ще ги разстреля. Мише! А, не. Не се изнервите! Айде, Мариане, влизай! Айде, обърни! Мише, превери ти! Ето първа! Мишо! Айде, тук, Мариане, вземи я! Мариане, само му отвори! Мишо! Айде, Мишо, и влизай! Момчета, не питайте за фаула, играйте! Като има сигнал, ще има сигнал. Не дейте за това, ето! Браво, Зана! Браво! Браво, Зана. Мите! Айде! Ти му правиш това имаш Не, те се казват между си. Не, айде! Губиме време, давай! Трима! Ива! Айде, няма нищо! Чакай! Ще стане! Идва! Даш по-бързо, като те взимаш. Бише! На тебе днеска не ти ядем. Марти, я ползват малко, една идея. Не е хубаво, ще. Не мога да стана. Не, с Мариан. Първо. Сам си, Мите. Айде, играй, се моля ти сега. Пред него. Мите, гониш. Кире. Смени сега, Мариан. Няма нищо. Сега, на следващото спиране. Ива! Айде, Мишо. Айде. Да върви, тръгвай. Айде, един в центъра. Центъра. Пак. Ето с Ники е разтегли. Виж го, Мариан! Не, така няма да стане. Зана, не я искай там. Не я искай така, губиме. Не, айде, Мариане, взимаш я. Кире. Смяна. Кире, приди. Айде, Киро! Браво! 2 минути. Свършва всеки момент. Същи какво? Браво! 23-та. Следващото спиране. Ето, сега Мишо ще смени на следващото спиране, да знаеш. Ние паси майката. Добре, браво! Айде. Тъгъй напред, няма никой. Добре ви. Айде, Мите. Пак, съсед. Зана, Яска, раздвижете малко отпред. Не. Ники, долу. Добре. Долу. Айде, Зана, направо пространство да даде дълг. Ти си, ето. Пак, Ники. Давай, играй! Пак, център. Айде, Мите, ето, изтегни за център. Айде, ще влизай. Зана! Няма стига! Не може!
Не, ето, вижте. Колко е минутата? Малко на центъра, Занат и Мишуи отпред. Мите, една идейка лекова с Мишо, двамата сте отзад. С Мишо, двамата сте отзад. 25. 25. Чакай малко. 2 минути допълнително време, 2 пъти за влизане на доктор. Вече. Колко минути има? 2. Айде! Колко минути има? 2 минути. Айде, Зана! Мише! Колко минути има? 2 минути допълнително. Колко минути? Айде, дръпни се сега, Таня! Кире, превери! Мите, дългата! Да. Ще вече наша. За двете клини. Айде, взимаш! Айде! Браво! Според мен е 4, защото 2 минути влизане. Аре, Марто. 2 пъти доктор по 2 минути. Айде! Тук Мишо, дългата пак! Излизането ми е себе сетил. Айде, Кире, натискай! Айде, Мишо! Зана! Пак! Добре, взимай я, Зана! Пак! Айде, Зирита! Центъра! Зана! Айде, Зана, влизай! Айде, Мити, тръгвай! Кири, отваряй! Смяна! Ето! Не, Валерката! Мишуи, Леска. Смисъл, кой минути? Да ти кажа ли? Мите, стой отзад. Не, 50 е. Валерка! 50 е. Ти, Мишо и Митко отзад. Стоя там, ще преснимеш. Мариана, това е. Миши, по принцип нямаш право 5 минути преди това да кажеш какво трябва да се стане. Няма разбиране. Добре. Аре, един да иска в центъра! Дълга! Пак, Мише! Аре! Мишо, върни отзад! Валерка, покри го! Киро, стой там пред топката, така. Ти си, Мишо! Митко, ти си! Пак! Само застанете, айде, Кире! Кире, срещаш! Браво, Мите! Ти си! Добре, спокойно!